Добро утро, Антон Кутев е в студиото. Тук се двумя две новини. Едната е, че почивате 23 дни, което първата ми реакция е критична. Долната новина е металните решетки остават пред парламента и аз си мисля, че вие като почивате няма да ги има. В този смисъл е добре, че ще почивате. Не, те между другото поограничиха решетките в смисъл, че вече може да се минава и по пътя към Александър Невски, което според мен е добра промяна в момента. Да, слава Богу, защото ставаха големи задръствания и последните 5-6 месеца нямаше никакъв смисъл от тая работа. Така де, това е лирично отклонение. Сега, президентът унищожава институциите, може да има импичмент, казва Татяна Бороджиева. Преса пише всички без герб срещу президента. Това е, може би, не е най-важната новина от седмицата, но е някакси основна политическа линия, която очевидно ще продължи във времето. Какво мислите вие лично, вие като БСП и така нататък? Честно казвам, аз не мисля, че президентът е кой знае колко страшен човек. По-скоро той е вреден в момента и той е вреден с това, което не прави. Или по-скоро с грешните ходове. Цяла поредица грешни ходове и недонаправени неща. Честно казвам, аз последните месеци си мисля, че така се опитвах по някакъв начин дори да не бъда агресивен към президента. Просто причина, че във времена на политическа нестабилност, а ние сме в такива, според Конституцията, институцията, която подкрепя по някакъв начин стабилността в държавата, това е президентската. Тоест президент, добър президент в момента ни е необходим. За съжаление, той прави грешка след грешка, с което сам пред себе си, не само пред нас, но пред гражданите и пред десните хора, включително, които са го избирали, започва да изглежда все по-несъстоятелен, което затруднява и тази функция. Какво, например? Сега, седмицата понеделник започна с консултативен съвет, който прие много адекватна позиция по украинската, кримската криза. Не, това е безспорно, че позицията по украинската криза, сега не знам доколко този съвет даже не беше и закъснял, може би можеше няколко дена по-рано, но това не е големия проблем. Той беше добре, че се състоя, мисля, че беше на място. Друг е въпросът, че другите неща, които са в центъра, сега благодаря някакви чисто незаконни. Сега, дали става дума за ЦИК, разбира се, за решенията му за ЦИК, дали нарушават Конституцията или само закона, може да спорим. Но че нарушават законите и че президента на държавата за първи път нарушава законите със свой указ, е абсолютно безспорно и недопустимо. Същите тия действия можеха да бъдат направени много по-умно. И политическата заявка, а според мен и самото действие може да се направи по начин, по който да не нарушава закон, да не влизаш в противоречие. Какво трябваше да направи? Да изчака вие да се разберете в парламента или как трябваше да краищата, да, Конституцията го е подредила в парламента. Има начин, по който се правят тия неща. В момента какво се случва? Че заради някакъв човек, кой ще го назначи? Дали ще го назначи ГЕРБ или някой друг? Това е спор. Да. При положение, че при нас от 5 човека, които би трябвало да назначи БСП, 2 или 3, в зависимост как ги брои, са всъщност гражданска квота. Те не са наши хора, те са хора, които условно казано, защото председателя на ЦИК с цялото уважение към нея и към професионализма е издигната по механизъм, който наподобява гражданска квота, но де-факто не е. Нали разбирате, че не дигаме партийните членове там, не слагаме тези, които ние, бихме могли. Нали, по този система ние бихме могли да сложим партийни членове, които да са верни. Не, ние слагаме хора с много по-широк профил, които наистина представляват някаква по-широка позиция от нашата. Да, но до тук това е маркетингов ход, не е нещо повече от това. Тук въпросът е за кого е важно това място. Тоест, ако за нас беше важно да извиваме ръцете и да налагаме някаква политическа цензура, ние щяхме да сложим партийни членове там отявлени. Което иска да направи ГЕРБ. ГЕРБ казва, тук ако не сме го назначили ние, значи изборите са упоручени. Както виждате, при нас беше толкова трудно да се раздели на 1000 буквално? Защото за мен нямаше никакъв проблем в това и няма драма в това, че винаги управляващите са посочвали при шефа на началниците, председателя в този случай. Винаги е имало мнозинство на... Сега, те били... Просто е математиката. Вие показвате на ГЕРБ, най-голямата партия в парламента, им казвате, няма да имате заместник-председател. Мисъл, това стана. Оставете на страни математиките. Това не е редно. Стана веднага след. Ние водихме, в залата бях в този момент, ние водихме спора за бройката и докато се водеше парламентарния спор за бройката, буквално в почивката излезе съобщението, че президента вече издал указ, с което определил неговата квота там. Разбирате, което означава, че преди да сме решили бройката, президента вече решава спора, за който спори Народното събрание в една парламентарна република. Тоест, ето ти го типично нарушение на Конституцията, защото в парламентарната република, докато имаш нерешен въпрос в парламента, в момента, в който той се обсъжда в парламента, президентът излиза с решение на казуса в полза на ГЕРБ, на едната от двете страни, от която той е избран. Значи това показва първо, че в никакъв случай не е независим президент.
Второ, показва, че той просто нарушава реда в държавата, както е направено от Конституцията. Не е редно. Така че в случай не става... Естествено, реакцията беше да не изберем заместник-председателя от ГЕРБ, защото това беше вече ответна реакция на действията на президента. Но тук всичко започва от това, че един човек абсолютно нелепо наруши законите на страната, при положение, че той по Конституция трябва да бъде независим и той го направи в полза на политическата партия, която го е избрала, с което обезмисли окончателно президентската институция, ако ние разглеждаме като независима институция, която да дава стабилност във време на криза. Ако трябва да гледаме под лупа, втория мандат на Георги Първанов също изобилстваше от най-големи странности. Никога не се е отварял въпроса за импичмент на президента. Все пак всички политически сили до сега са пазили институцията, най-голямата институция на единствения всъщност мажоритарно избран национално политик в България. Аз се опасявам, че президентът Плевнелиев има само една прилика с БСП. Ние винаги сме казали, че единствен, който може да махне БСП от властта, това е самата БСП. При него е същото. Единствен, който може да си попречи да бъде нормален президент, е самия той. И той го прави активно. Всичките забележки, които може да имаме към Първанов като президент преди това, и много хора ги имат, кои основателно, кои не. Такава поредица от грешки. Защото в края на края президента Първанов можеше да си е правил най-големите неща, но той знаеше някакви рамки. Докато Плевнелиев просто той изглежда несъстоятелен вече не само в левите. Айде да речем, че лявата част никой не го е приемала, там е нормално да кажат, не си падаме по него. Но той вече огромна част от дясната част на спектъра политически не го приема. Кажете с ръка на сърцето, иска ли БСП предсрочни президентски избори? Аз пак ви казвам, че съвсем до преди няколко дни аз се въздържах от всякакви коментари в качеството си и на секретар на БСП към президента, точно защото смятам, че трябва да има някаква стабилност. Надявам се обаче тази институция да покаже, бихме влезнали в желание и в действие за предсрочни избори, само в случай, че видим, че това не работи. А то, за съжаление, все повече доказва, че не е това, което трябва. Все още мисля, че има шанс. Го просто. Просто, ако продължи по същия начин още няколко дни, явно ще минем на този вариант. Но за сега нямаме. Ние за сега не сме тръгнали към импичмент. Аз го свързвам и с прочутия член 12 в проекто Избирателния кодекс, в който имаше ясен запис за предсрочни президентски избори. Пак ви казвам, не сме тръгнали в момента към предсрочни избори с президентски става дума, но не е изключено да го направим, ако продължи по същия начин. Ако увидим стабилност в тази институция, може и да мислиме, но на този етап не я виждам. Какво мисли коалиционният ви партньор? ДПС се отказа от едното място, спорното всъщност в ЦИК, след това прословото кафе в Кърджали? Това с кафето е особена тема. Също, интересно какви са темите в обществото. През двама се събира да пият едно кафе, явно там има връзка някаква. Нали? Започва някаква връзка, очевидно. Според мен важният въпрос е кога господин Местан ще реши да консумира връзката. Защото в края на краищата, като се започне една връзка, тя почва с кафе. Къде ще я края, ще видим те първа. Иначе по отношение на това, какво мисли само ДПС... скоба, то кафето дойде в резултат на цялата тая разправия в Народното събрание, за която си говорихме преди малко. По-скоро аз мисля, че кафето е в резултат на друго, ако говорим за жеста, който прави ДПС. Кафето, според мен, е в резултат на действието по време на изборния кодекс приемането. Защото в края на краищата, по време на изборния кодекс, БСП на няколко пъти гласува с ГЕРБ на практика. Когато ставаше дума примерно за уседналостта или примерно за майчиния език, т.е. ключови за ДПС неща, в които ние тогава не ги подкрепихме, от нас зависеше. Да, това, че ГЕРБ ще гласуват от нас, не беше ясно. Да, но защо не изпиха кафе тогава, го пият сега? Защото тогава... Само да кажем, ние не се заблуждаваме, че те са договаряли нещо на това кафе. Ние го приемаме като символичен знак пред медиите и за пред БСП най-вече. Не става дума за самия разговор в рамките на 15 минути. Безспорно е знак и безспорно го разбираме така. Ясно е, че е знак, но аз не мисля, че този знак за сега води до промяна в конфигурацията в държавата. Напротив, това по-скоро е знак, че внимайте, вижте там, мислете какво правите, но е факт, че то е огледално действие. Както, аз говоря за действията в ЦИК. Те имат интереси в ЦИК, те си ги гонят и интереси посредством някакви договаряния в момента с ГЕРБ и казвате ми, хубаво, вие като имахте някакви идеологически принципи за майчин език, ни правихте също. Какво можем ли да ги обвиняваме за това, че имат огледално действие всъщност? Разликата е, че ние го правихме от принципни позиции, те го правят заради някакъв частен интерес. Ама това е вече въпрос на политическа позиция. Едни от тълкованията бяха, че след това кафе БСП се оказва в изолация. Не. Според мен той Бойко Борисов за това го направи. Напротив, никак не сме в изолация. Аз мисля, че кафето ще бъде само полезно за БСП, защото много ясно показва,
че тая основната ни вина, която ни се хвърля, как ние заради ДПС, нали, ДПС тук е голямия дял, но ДПС ще работи по същия начин и с ГЕРБ, по същия начин с Реформаторския блок и никой от тези, които в момента плюят с адска сила, няма да се сетят да се спрат да работят с ДПС, ако това им се наложи. Така че общо взето много ясен е знак и даже аз мисля, че той е по-скоро положителен за левицата, отколкото отрицателен. Да, и аз мисля, че всъщност те ви помагат по някакъв начин преди изборите да се разграничите всъщност едни от други. Ние винаги сме били разграничени. Значи между това как работи ДПС и как работи БСП има огромна разлика. Ние наистина сме демократична партия. Аз категорично твърдя, че ние сме най-демократичната партия в България като механизми на действие. Разликата е огромна. Бойко Борисов, понеже често пише във Фейсбук статуси и последните месеци, да кажем, журналистите го следяха, правеха от това политически новини. Сега гледам, че господин Станишев е скочил една крачка напред с видеообращение във Фейсбук. Пусни, Ники, ако можем просто да добият и зрителите представа за какво става въпрос. Това от вчера всъщност. Добър ден. Днес искам да споделя с вас няколко приказки за кредитите. Всички добре знаем, че това е проблем за много българи. Добре разбирам хората, които търсят кредит, за да помогнат на своя бизнес в труден момент или да го развият. Разбирам също така и хората, които търсят потребителски кредити, за да подобрят своя живот. Това, което категорично не приемам, е поведението на банките, които в продължение на години използваха това желание на хората и в България и за българите създаваха правила, които не смеят да приложат в нито една друга европейска страна. Затова променяме закона за кредитите. Добре. Въвеждаме справедливост. Да не го гледаме цялото. Това кога беше записано? Преди Кадиев да вкара поправката и да мине гласуването или след гласуване? Значи, ако правилно си спомням, това беше записано вчера, така че най-вероятно е било, нямам спомен да ви кажа, някъде по едно и също време е било, защото то по време на поправката, даже аз не знам дали Сергей беше, дали не е било правилно по време на гласуването. Не, защото той го говори като политическа заявка. Всъщност голяма, не знам, част от парламентарната група на БСП беше против тези поправки. Даже има коментари в пресата, че може да се стигне до прегласуване. Тук има разлика. Той говори за друго. Поправките в закона за кредитите се направиха много различни поправки. Тази поправка, за която всички говорят в момента, която беше приета за тавана на лихвите... За 50%, да няма по-голям таван от 50%. Точно така. Тя е най-екстремната поправка, която на практика не влизаше в първоначалния план. Тоест първоначално бяха направени... Там има много поправки. Те не са само тази и те всичките са в същата посока. Тази поправка стана известна с това, че не беше в първоначално... за предсрочно погасяване и така нататък. Това влезе, защото нея нямаше в първоначалния вариант и тя влезе като предложение на група народни представители на Георги Анастасов, Кадиев и така нататък. Боби Цветков, да. Като тя влезе като предложение не подкрепено от комисията. И всъщност тя стана известна с това, че въпреки, че не беше подкрепена от комисията, тя все пак мина в зала с гласовете, включително голяма част от групата на БСП. А вие подкрепихте ли? Лично аз да, въпреки че честно казано не би трябвало да го правя, защото нямахме решение на групата и по принцип така не се прави. А смятате ли, че Четин Казакчета тук ще се наложи прегласуване? Смятате ли, че ще се наложи прегласуване? Ами ще видим. Не мисля, че се наложи прегласуване. Аз знам, че абсолютно всяка поправка, която се прави срещу банковия сектор в България, се приема много тежко и минава трудно. Това това не е банковия, това са тези бързите кредити, така, които са по-специфичен. Банкови финансови институции. Истината обаче, че голямата съпротива по непонятни за мен причини идва именно от банковите институции, а не от тези. Имайте в предвид все пак, че тези банкови институции, всякакъв вид и големи и малки, са основни рекламодател от държавата. Значи може да си дадем сметка колко е трудно. Няма медия, която да имиджовата реклама да не е в основна част от тези банки. Тоест всяко действие, което е насочено срещу банките, моментално получава огромен откат в медиите и започват веднага да идват едни костюмирани млади хора с вратовръзки, много симпатични, които да ни обясняват как това ще срине банковата система, как сега Международния валутен фонд, Световната банка и така. Закон за банките и кредитното дело, ако не ме лъже паметта, последно се прие 1997 година след голямата банкова криза. До сега вие сте били много пъти на власт. Никога такова политическо изказване бих казал, от крайно лява позиция срещу банките не е имало.
Сега ли разбрахте какво става с кредитите? Значи, позицията ни по регламентиране на банковия сектор, тя е от самото начало на този мандат. Значи вече 7 месеца ние не само говорим постоянно, но и направихме вече няколко стъпки преди това в тая посока. Очевидно това един от най-големите проблеми. Значи, там, където капитала се сблъска с хората на практика в нашата държава и в нашето общество, защото не само в България, цяла Европа е така, именно банковия сектор. И там наистина е огромната власт на парите. Тоест, ако видиш някъде как корпорациите и парите могат да мачкат както си искат, това е именно банковия сектор. Което означава само едно. Това не значи да национализираме банките, абсурд, не дай си Боже, нито пък значи, че трябва да им извиваме ръцете. Значи обаче, че трябва да се въведе регламентация, която да гарантира правата на гражданите. Аз дори не споря по конкретните регламенти, които сте приели. Част от тях може би наистина да са правилни и на хората да им е дошло до гуш. Чисто политическия дух на изказването. Нали, това, че банките правят в България неща, които не си позволяват в собствените страни, което не е и съвсем верно, между другото. Не, между другото е вярно, защото тук има доста неща, които иначе регламентациите на Запад по някакъв начин оттушират. Ние това се опитваме да направим. България, като най-бедната държава в Европейския съюз, в края на краищата има и най-голям проблем в това отношение между капитала и гражданите. Тоест, ако има възможно толерантни към гражданите регламентации в банковия сектор, ние би трябвало в тази бедна държава да внесеме нея. Защото нашите граждани са най-бедни и те страдат най-много. Така че всичко, което го има в европейското законодателство, защото там е така, в една държава е прието едно, в друга държава банките са по-силни, то зависи как се развива ситуацията. Моята лична теза е, че ние трябва да вземем най-толерантното към гражданите законодателство и да го въведем в България така, че да има максимален контрол върху дейността на банките в полза на гражданите. Просто защото гражданите са бедни и нямат пари, защото огромна част от тях... Банките веднага ще ви кажат, че това ще рефлектира в повишаване на рисковата премия, ще се дигнат цените по кредитите. Няма да стане, защото ние слагаме таван. Това правим. Затова почваме с таван. Не, просто както и да е, в банковите, вместо да кажем да взимате кредит на 10%, ще го взимате на 12%. Има и такава. Това е много дълъг спор, между другото. Има и други аргументи от двете страни. Понеже дадохте за пример Европа, нали, как в Европа не се случва, Драгомир Стойнев, министър на енергетиката, вчера казва пълен провал на Европа в енергетиката. Сега той Драгомир Стойнев все пак е министър, сигурно знае повече за енергетиката от мен. Аз не се считам за специалист. Кажете вие за Драгомир Стойнев, не за енергетиката. Преди месец-два в Панорама беше казал: Световната банка експерти ми даваха съвети, български експерти ми даваха съвети. По някакъв конкретен въпрос беше. За да се разформирова БЕХ. И Бойко Василев го пита: и вие кого послушахте? Нито едните, нито другите, аз послушах себе си. Дайте си това сметка... е форма на самочувствие сега, няма лошо. Да, коментирайте всъщност работата на това министерство. Не. Аз не искам да коментирам колегите в този случай. Има достатъчно хора, които да коментират Драгомир Стойнев. Въпросът обаче според мен е, че ако нещата, които прави напоследък публичните, в смисъл, ако отиде за яждания с СРП-тата, се окаже не просто за яждания, а наистина се го каже нещо, което може да бъде линия доведена смислено до край, защото ние не веднъж сме говорили за това, че ЕРП-тата са проблем за България. Знаят го, със сигурност 70% от българските граждани смятат, че там има проблем, другите 30% просто нямат мнение. Така че ако това се окаже не е заяждане, ако неговата линия в този случай не е само едно публично действие, което да създаде някакъв шум в медийното пространство, а наистина доведе до резултати, до това, виждаме вече една година се задържа цената на тока. Въпреки исканията им още преди година за 40% увеличение на цената. Има дупка от другата страна. Румен Овчаров казва, че точно това задържане довежда до моментната ситуация. По времето на Румен Овчаров се дигаха цените. Сега по времето на това правителство, дали е Драгомир Стойнев, дали е Пламен Орешарски и някой друг, но сега не се вдига. Някой трябва да плати и другата сметка. Някой ще плати. Тази логика е ясна. Това е корпоративната логика. Корпорациите казват: вие като ни дадете да получават цена дупка. Ние твърдим, че в цената на тока, особено по отношение на ЕРП-тата, има достатъчно толеранс. И те биха могли да поемат тези минуси, които те твърдят, че се събират. Да, събират се минуси от цялата работа, но те биха могли да ги поемат. Ето, за целта... биете Самара. Сега, защо Драгомир Стойнев спря преговорите с така наречените американски тецове? За предоговаряне, за понижаване на цените при изразена готовност от тях.
служебното правителство ги беше докарало до масата на преговори. Аз пак ви казвам, че не съм адвокат на Стойнев и не знам, още повече, че аз не разбирам толкова от енергетика. Това обаче, което съм сигурен е, че в ЕРП-тата специално има резерви и че тези резерви в момента е в полза на българските граждани да бъдат изтискани сега, за да можем да задържим цената на тока. Помним, февруарските протести миналата година бяха именно заради цените на тока и заради качествите цени. Защо не? И забележете, че мина февруари месец. Защо не прегледате още веднъж закона за възобновяемите енергийни Това трябва да се източници? направи също, между другото, но Защото само да ви върна на въпросните 300 и там колко милиона, нали, проблема е, че ЕРП-тата са ги платили на централите, а НЕК не ги е платило на ЕРП-тата. Не, това е спекулация също, между другото. Доста просто. Също е спекулация, но сега ще се върна на нея. Факт, обаче само да ви обърна внимание. Миналия феврари протестираха. Този феврари всички очакваха големи протести. Защото се очакваше как сега тук глада и така нататък. Факт е, че този феврари протести нямаше. 20 градуса беше този февруари. Абе, може да е било 20 градуса, ама усилията, сигурно и това е помогнало. Но усилията се задържи цената на тока, усилията да няма инфлация, усилията все пак с малко, ама да се види, че се дигат пенсиите. Те дават резултат. Просто хората реагират на това. Ако ги нямаше тези усилия, ви гарантирам, че въпреки 20 градуса да пак ще има протести. Вие го правите за единични хора, при положение, че системата е в колапс. Не единични Румен хора. Овчаров каза миналата седмица и изтупват чувала последно преди изборите. Не е за единични хора. Значи истината е, че няма човек в България, който да не се е възползва от това, че не се повишават цените за ток. Да, ама децата на тези хора ще плащат дългове заради Белене, разбирате ли? Вие сега понижавате моята сметка, обаче на моето дете вие сте завещали дълг заради Белене, заради какво всичките... Пак ви казвам, че това не е така. Дори в конкретната ситуация може да се спекулира, че вие пазите интереса на собствениците на соларни централи, голяма част от които са политически свързани хора, и се опитвате, първото е, че грубо казано, да изгърбите ЕРП-тата, да платят тая сметка. Първите неща, които направихме, е да намалиме, да вкараме 20% данък точно за възобновяемите източници, което на практика означава да им отнеме 20% от печалбата. Това, както си спомняте, преди няколко месеца беше първо действие. Да. Така че с първото действие отнехме 20% от тяхната печалба, защото те имаха свръхпечалба и както виждате не фалираха. Те тогава обясняваха как сега ще фалират. Абсолютно инцидентно вкарано от Волен Сидоров също така. Не, то може да е вкарано инцидент. Въпросът е как се приема и каква е насоката. Сега може тази поправка да е била вкарана от 3 депутати, но тя като ми не става закон и като стане закон не мога да дигаш лихвите колкото си искаш. Добре, аз ще ви питам по друг начин нещо, което от началото на разговор за енергетиката се опитвам. Има ли капацитет в този състав, това министерство, да реши един огромен системен проблем, който е проблем за държавата, защото там всеки дължи пари на всеки, каза вчера Трайчо Трайков, е точно така. Това е така, но и в тази система според мен винаги е било така, особено в една бедна държава като България, където ние имаме междуфирмена задлъжнялост от години. Тя не е от това министерство, от предишното и от по-предишното може би, но междуфирмата задлъжнялост от много време в България. Въпросът е сега, има ли някой капацитет да разреши този въпрос? Ако няма... Аз се надявам да има, но пак ви казвам, че въпросите са цяла серия. Да, съгласен съм. Има въпрос с това, че в системата има задлъжнялост. И аз съм съгласен, че когато ти натискаш системата, тази вътрешна задлъжнялост се увеличава. Но е факт, че тя се увеличава по-малко, според мен, отколкото се намаляват резервите на големите корпорации. Кой ще спечели сега от тази война срещу ЕРП-тата? Защото това е чиста публична война. Според мен трябва да спечелят единствено гражданите, защото целта в този случай, ако ние 9 месеца вече държиме цената на тока с примерно 15% по-ниско, това означава, че за тия 9 месеца 15% от джоба на корпорациите, иначе тези 15% ще чакат да отидат в корпорациите, сега те са отишли в джоба на българите. Тоест българите не ги извади от джоба си и не ги е платил на корпорациите. Чиста сметка. Трябва в атака да се запишете с това. А кой ще плати дълговете на НЕК? Дълговете на НЕК са проблем, който трябва да се решава. Според мен една работеща енергийна система в България може да издържа цялата тази работа. Вярно, пак се връщам на това. Може би трябва да го кажем така. Ако ние сме задържали 15% от цената на тока, не знам точно колко, защото не съм енергетик, не казвам условна цифра. Ако сме задържали 15% от цената на тока, аз съм съгласен, че може би 5 от тях ще се натрупат като задължение в НЕК. Но другите 10 ще отидат за сметка на корпорациите. Тоест, натиска, който се осъществява върху този вид бизнес в момента, се осъществява, защото там е сигурно, че има свръхпечалба и че колкото и да се увеличава задлъжността на НЕК, ако се взимат, разбира се, адекватните действия и мерки, в края на краищата част от корпоративната печалба ще остане при хората. Тоест, в бедна България ще се окаже, че богатите корпорации ще печелят по-малко за сметка на гражданите, които ще харчат по-малко. Пак политически ви питам, не можеше ли всичко това да стане с работа на Министерството, на експертите, на ДКЕВР, да се разговаря с ЕРП-тата, ако това са проблем, да се разговаря с собствениците на соларни централи, ако това е проблем, и накрая да се излезе с решение, вместо публично да се дават
изключително противоречиви знаци към инвестиционни и бизнес климат в страната. Аз със сигурност, пак ви казвам, не Знам, съм че за адвокат, изборите не това съм ви върши адвокат на работа. Стойнев в този случай, а и не знам, не разбирам достатъчно за да бъда. Но е факт, че най-вероятно такива разговори са проведени, защото разговори с ЕРП-та се водят не от сега. И имаме години наред, в които са се водили разговори, в които те са били притискани, сега имаме резултата. Резултата са публични действия. Дали са полезни за изборите, аз дори не знам. Защото, както виждате, те пораждат някакви спорове. Нали? На едни казват, абе хубаво, сега тук граждани вземат, другите казват, да, има бизнеса нещо, има проблеми. Тоест, винаги всяко едно публично действие има две страни. Не е еднозначно въздействието. Аз не съм сигурен, че това ще ни помогне за изборите. Но съм сигурен, че да защитаваме интересите на хората спрямо тези, там, където има свръхпечалба. Не спрямо всеки бизнес. Сега, примерно, даже мисля, че минаха промените, които освобождах, защото ние, като казвам 20%, дето сложихме зелена енергия, се оказа пък, че наистина най-малките, тия деца с покривните конструкции, примерно, тях вече ги фалираме, защото става неизгодно просто покупката и слагането на панели върху покривите. И знам, че се подготвяше, даже мисля, че и мина една промяна, която трябваше съответно на тях да им намали данък. Тоест, въпросът е, като ги правим тия неща, да не фалираме малките. Големите ще издържат. Разбира се, не бива да се докара до там да се спъва бизнеса. Но в големия бизнес има големи свръхпечалби, те трябва да бъдат преразпределени в полза на гражданите. Аз, ако не се лъжа, те имат норма на печалба, но както и да е. Една дума последна. Не, аз съм последна с една дума. Да, Нидала Гафари, Антония Петрова и Бойка Башлиева по Зитано 20 ги ухажва. Нидала Гафари знаеш кой е. Да. Бойка Башлиева знаеш Също коя е. знам коя. Антония Петрова коя е. Антония Петрова, предполагам, че беше една мис... Една хубавица беше. Браво от Перник, да. Верно ли е това, което пише преса? Истината е, че нито един от тримата не съм ги виждал в близката половин година, въпреки че, честно казано, примерно Бойка Башлиева е човек, който е безспорен специалист в това, което прави и бих се видял с нея с удоволствие. Тя беше прес-директор на Георги Първанов в двата мандата, ако не се. Да, но за мен тя е човек с изключителни качества. Това са трансфери с послания към БСП електората. Няма смисъл да занимаваме хората. За Антония Петрова. Много благодарим за Антония Петрова хич няма да ви отговоря с нея. Не вярвам да имаме нещо общо. Така че съвсем за другите, специално за Бойка, бих казал, че съм склонен да мисля, въпреки че не съм правил сещане. Приятна събота и неделя. Благодарим и за участието.